В разгара на пролетното почистване има начин да се отървем от ненужните вещи, без да затрупаме града с боклуци. И този април столичната община осигурява безплатно извозване на старите ни мебели, дограма и електроуреди. На денонощния телефон 02 987 55 55 ще получим информация как да се възползваме от безплатните услуги. Рада Богданова с подробностите. За изхвърлянето си има правила. На тази табуретка тук не е мястото. Само на броени метри е кофата за буклук. До 27 април можем да струпаме ненужните си мебели край контейнерите и ще ни ги извозят безплатно. Старото си обзавеждане, дюшеци, матраци, санитарен фаянс, прозорци и дограма трябва да слагаме до кофите за буклук. От общината се наемат да ги извозват в рамките на не повече от ден. Бурканите до кофите не винаги са ценни за кошарите, но ако се счупят, режат. За излишните ни стъкла и хартии можем да подадем заявки фирмите за вторични суровини да дойдат при нас. Ако ще хвърляме старите си електроуреди, не е това начина да се разделим с телевизора. Пак от столичния инспекторат на телефон 02 987 5555 ще ни опътят къде да се обадим, за да вземат безплатно електрическия уред от дома ни. От общината напомнят и, че за окастрените клони и храсти до кофите следва да имаме документ, че сме рязали с тяхното позволение. И още едно важно напомняне. Колкото и ценни да ни се струват вещите, с които се разделяме, по принцип мястото им е в кофата, а не край нея. За да не оставим и друг да ги разхвърля, ни препоръчват да ползваме чували за смет. Този месец от общината ги раздават безплатно в районните кметства и на входа на Борисовата градина. Заедно с подробни брошури с телефони на фирмите, ангажирани да ни помогнат без пари в голямото пролетно чистене. За новините на Нова, Рада Богданова.